Грамада. За коя година го пращаш? За седма година се хвърлям, за първа година го паша. На колко години си? 26. Браво, живи. Какво е усещаш? По професия? Шофьор съм. Кажи безработен. Е, силна конкуренция, както всяка година. А ти как успяваш? Късмет. Само късмет. Какво пожелаеш на всички? Здраве, щастие, късмет, най-вече здраве. Ако обичате само журналистите да ви...